Нищо. Не, аз снимах първо. Като си правиха чупакабрите, снимах. О! Ето е титлата, виждате, а? Направи я! Направи я! О! С две ръце! Трите хикса, той влиза. Двамата са мъртви. И трите хикса дойде. И повелителя на всички. Те са мъртви. Те са мъртви просто. Само аз оцелях този. О, двоен туш! Томас ще изнемогне. Гелето плюе като каруцар. Не може да се изпива худаш. О, но той завръща. О! Това е мотото на